Сега ще ги полят вода да ги окъпя. Давай префърляй, бе. Ще ги къпиш. Сапун няма ли да им слагаш? Ето и ни риболова тази сутрин. Дай да борим. И сапун ще им слага. Добре, ти къде се фаща сама? Сега щупи го, не дей дърпа. Щупи самото това. То се чупи лесно. О, тя има такова с... Там се фаща и се чупи. Не го дърпай, защото са такова. Чупи се. Еки. Ти до толкова не мога да бориш. Ют. Тази е голяма. По-голяма. Абе голяма. Шаран няма. Какво става? 4. 4. Чакай, той ще скъса плика да я бъде. 5. Тази е стара. 6. 6. Шея. Осем. Девет. Слагай ги, бе, слагай ги, бе. Айде, че снимам, бе, да иба, мамо. Правя видеоклип, бе. Десет. Ето с батето е. Да. 11. Хубав. 11. Такви да бяха всичките. 12. 13. 13. 14. 14, не има лъга. 17. 15. 16. 17. 5 кила риба. 5 кила, той. 5. Има лъжи. Излезе вятър, приятели, и почнахме да сгъваме. Джулая го фанахме тука. Ами това е за днеска.